На всички тези хора, които са тук зад мен, както на тях, така и на колегите по страната, тъй като разбрах, че и там има подобна инициатива. Благодаря на колегите за това, че те ще се опитат да се противопоставят за пореден път на неистовите желания на някои провалени политици да овладеят системата на Министерството на вътрешните работи. Ще се опитат тези провалени политици да използват системата като политическа дъвка и като боксов чувал, на който да се упражняват. Още веднъж искрени благодарности. През последните дни станахме свидетели за това как определени хора, не успели, според мен, политици, всячески търсят вариант да си намерят ала-бала министър, който по някакъв начин да им съдейства с връщането на загубените около 300 000 гласа на последните избори. Искаме Алабала, искаме Калин. Министър Стоянов. Във вчерашния ден, също така, във вчерашния ден, също така, видяхме и разбрахме как някои от тези политици, ако може да ги разберем, започнаха да обясняват какво са имали предвид, какво са искали да кажат с това, че според тях вероятно, може би, потенциално, евентуално на последните избори били купени 35 000 гласа. Искам да ги попитам как достигнаха до тази цифра и то точно в момента, в който предстои сформирането на служебно правителство. Вероятно, чрез използването на някой ала-бала калкулатор. Благодаря ви! Пак ви казвам, предполагам, че такова е усещането ми, че вероятно ще има и други хора, които ще бъдат поканени да проведат разговори с бъдещето. Не знам. Не съм викан. В събота, както разбрахте, в събота бях при госпожа Кожарева. Там проведохме така доста професионален разговор. Това е за момента. Нямам никакви повече разговори с който и да било. Аз го обясних преди малко. Пак казвам, за пореден път искания за политизиране на системата на Министерството на вътрешните работи и овладяване на тази система и вероятно по някакъв начин чрез ала-бала схеми да се възстановят тези около 300 000 гласа, които те са загубили на предходните парламентарни избори. Благодаря. Уж говорим, нали, че някой по някакъв начин се намесвал. Еми точно тези постове с посочването на конкретни имена, кой не можело да бъде, това не е ли намеса? Би следвало бъдещият служебен премиер да си вземе абсолютно самостоятелно решение въз основа на това, кой ще бъде екипа от хора, с който тя ще работи. Благодаря ви!